Венера, която ще подобрява живота на Земята. Чувате ли ме? Пробвам. Работи. Нека да започнем тогава. Здравейте! Днес ще ви представя моето софтуерно приложение Венера, което е интерактивна игра. Да започнем. Извинявам се. Така, да започнем с това, че се казвам Радостина Здравкова и съм студентка в Русенски университет Ангел Кънчев. Проектът ми е част от темата Our Ecological Neighborhood, Our Planet, Our Home. Защо е важно според мен? Колкото повече обогатяваме знанията на младото поколение, толкова повече те спират да бъдат да игнорират важни факти, като замърсяването, като глобалното затопляне, дори намаляването на животинския свят. Възрастовата група, извинявам се, обръщам от английски на български, мога се забавя. Възрастовата група, към която е насочена, е всъщност към всички, но най-целенасочена към 7-годишните до 40-годишните, 35-40-годишните, защото това са хората, които най-много използват технологиите и най-много си играят на игрички. Венера, какво всъщност представлява, е квиз, който чрез провокативни въпроси биха променили и задали различно мислене в подрастващите, като въпросите засягат теми, свързани с проблемите на околната среда и wildlife и животинския свят. Как работи? Най-елементарно въпрос и 4 отговора. Избира се един отговор и се продължава напред. Така, нека поговорим за бъдещето. Какво би променило и какъв ефект би направил, ще промени начина. Ако ние успеем да... Баща ми често че казваш, че ако променим мнението на 3 човека и тези 3 човека убедят другите 3 човека, тези 9 човека променят мнението на другите 3 човека, ние може да променим целия свят. Онова, което се нуждаем са специалисти, девелопери, психолози, които да организират и поднесат информацията по най-достъпен, по най-интересен и най-лесен начин за аудиторията. Нека завършим с една мисъл на Франсис Бейкън, който е английски учен и философ. Знанието сила. Аз бих добавила знанието сила, която ще промени света. Благодаря ви за вниманието. И тук представя малко демо. Тук може да се забавим, за което се извинявам. Някой може да ми каже колко време отнема за алуминият да бъде рециклиран и да бъде използван отново? 6 седмици, 2 месеца, 3 години, 12 месеца? Някакви научкания? 12. По принцип трябва да светва червено, ама не светва. Не работи. И не преминава нататък. Отговорът е 6 седмици. Само 6 седмици. Някой може ли да ми каже колко процента от една кофа за бокук, средностатическа кофа за бокук, може да бъде рециклиран? 30. Другите бяха прави. 50%. Може ли да ми кажете колко канчета, такива алуминиеви канчета, като Coca-Cola и прочие, са ни необходими, за да съхраним нашия телевизор за 24 часа? 8. Правилният отговор е 8. Трябва ни едно кенче захранва телевизора за 3 часа. Като се рециклира, и енергията, която отделя. Аз мисля да не. Да. Колко дървета бихме спасили, ако рециклираме хартията на вестниците на Нью-Йорк Таймс? Дневно.
Отговорът е 75 000 за един ден. И накрая, колко дишно животни загиват в океана поради замърсяването с пластмаса? Годишно. Отговорът е 1 милион. И да. Благодаря за вниманието. И ние благодарим. Много бързо да го затвориш. Мисля, че подобна образователна игра би било полезно да се използва в сред училищата, особено в основното образование, тъй като децата, ако знаят такива подробности още от малки, вероятно това ще предизвика в тях нова култура на отношение към околната среда като цяло. Въпроси от джурито? Не толкова въпрос, колкото може би съвет предложение. Хубаво да направиш някакъв вид класация. И да стимулираш на хората да се качат по-високо. Ами, да, това е свързано с бъдещето развитие на играта, защото може да добавим рубрика, знаете ли че. И точно като всички останали игри, понеже предполагам всички знаете за конкастадори, тяхната класация, това е подобно, само че на играта гледа да въздейства върху бъдещето. И могат винаги да се добавят различни въпроси, не само свързани с психологията, но и с културата. Тоест, ако сме считам, че ако сме по-възприети от култури, религия и околната среда, сме по-благоприятни, по-приятелски настроени към тях. Аз само искам да ти кажа, че си направила чудесна презентация, поне. Това, което видяхме, беше много интерактивно. Това ще бъде под формата на application, предполагам, а не уебсайт. Може да се развие по двата начина. По двата начина, да. Чудесно. Таргет групата, която си избрала, също е правилно избрана, поне според мене. Както и на предишните участници, Simple Rules for Better Earth. Отново наистина трябва да бъде насочено това към подрастващите, поне според мен. Да. Мерси. Публиката. Активната дама от последния ред. Иво, ще му дам моите функции скоро, защото добре се справя. Здравей, моето също е по-скоро като препоръка. Смятам, че предвид таргета ще е готино, ако примерно има различни визуални елементи и графично е просто по-добре издържано, така че нали, да може и визуално хората да добиват някаква представа и може би също може да им се въздейства, когато се използват такива материали. Това е едното. И другото, просто ми е интересно, защото си кръстила проекта Венера. Свързано е с това, че преди години, когато мореплаватели и пътешественици се тръгнали да изследват нови земи, те са се опътвали по Венера. Тоест, кръстила съм Венера, за да можем да опътим бъдещето поколение. Mm-hmm. Как да се развива и какво е правило. Това може би ще е гочно да го включиш в презентацията си. Да, но краткото време ограничава с тези неща. Okay. Иначе за препоръката ви, да, за това мисля, че най-добре да се подготви от специалисти, не само девелопери, но психолози, които да кажат как е най-добре да се представи тази информация. Uh-huh. Нали, аз не съм добавила изображение, но то се подразбра. Да. Благодаря. Между другото, активната дама от последния ред професионално се занимава с образователни игри. Да, може да дава препоръки. Други въпроси, колеги от публиката? Моят въпрос е, мислила ли си да се преведе на български въпросите, за да може хората, които не знаят английски, да използват играта? Да, това е като бъдещо развитие, като втори етап на развитието на играта. Може да се преведе на различни езици, да съдържа различни теми, да се разделя по континенти, по теми. Както казах, може да има не само за околната среда, за животинския свят, за култура, за етнос,
може да се обогати до голяма степен, не само да засяга природа. Да. И аз благодаря. Други въпроси? Ако няма такива, благодаря. Да благодарим на Венера.